Господин Никодимов, защо се включвате в подкрепа на кампанията „100 сърца за ЦСКА"? Аз се включвам в тази кампания, за да мога да призова нашата общественост да помогне на волейболен клуб ЦСКА да не стане както с много други клубове в ЦСКА, които бяха затрити или изтрити по-скоро, нали, от лицето на ЦСКА. Много години съм свързан с волейбола и в истинския смисъл, тъй като и моите дъщери са играли волейбол. Аз си спомням какви звезди е имал в този клуб и не може да се позволи един клуб, който е дал на света Каров, Златанов, треньори като Васил Симов, Иван Николов, Караиванов, били са европейски шампиони за мъже и за жени, и с лека ръка този спорт да бъде изтрит от лицето на ЦСКА. Това е една кампания, която се прави за първи път в България. Смятате ли, че би могла да успее? Аз смятам, че може да успее, защото има хора, които обичат ЦСКА и съм сигурен, че се намери, може би, спонсор, който да подпомага този клуб, защото ЦСКА произвежда и много юноши и добри играчи. Спомнете си, нали, в последната олимпиада участваха състезатели, които са минали през ЦСКА, и за мен, ако няма силни Левски и ЦСКА във всички видове спорт, нещата не стоят добре в България. Видя се и на последната олимпиада. В този смисъл, каква трябва да бъде ролята на федерацията и на държавата, респективно? Те трябва да бъдат майка и баща на всички отбори, а не да са мащеха, примерно майката и втория баща. В случая е така.